Sálvame. Бъде обла. Дойдох да говоря с вас за дъщеря ми. Има карда на кърнихте, честа и угоде Медина. Аз наивно вярвах, че я обичате истински. Но ето, че заварвам това. Дон Лукас. Дон Лукас, уверявам ви, че ще поема отговорността си към Соледат. Само, че в момента не мога да ви приема. Не ме интересува какво правите в момента с тази госпожица. Настоявам да ме уважавате и да ме приемете незабавно. Какъв мерзавец сте, Уго? Очевидно се наслаждавате, като си играете с жените. Това не е вино. Колко хубаво, че поне вие го осъзнахте, Дон Лукас. Защото дъщеря ви не иска да си отвори очите. Млъкни. Млъкни, моля те, не разбираш ли, че с всяка изречена дума само будиш все повече съжаление у мен. Напусни дома ми, ако обичаш. Напусни. Дон Лукас, за Бога, вървете си. Обещавам ви, че по-късно. Обещавам ви, че утре. Не, не. Ще отговаряте сега, в този момент. Борис, моля те, изпрати го. Дон Лукас, последвайте ме. Пуснете ме. Нямате ли доблест да отговаряте? Придружете ме, Дон Лукас. Мерзавец, пусни ме. Моля ви. Пуснете ме. Как може да проявявате такова неуважение към мен, Лукас де Обрегон? Незабавно ме пуснете, господине. Това е нечувано. Не бъдете толкова нагъл. Пуснете ме. Господине, позволете ми да ви отведа до вратата. Пуснете ме, ви казвам. Пуснете ме. Не ме оскърбявайте по този начин. Дон Ефраим, добър ден. Добър ден, Дон Алсидес. Кажете ми, вие като фармацевт, можете ли само по вида и миризмата да установите за какво лекарство става дума? Дон Алсидес, 20 години опит все трябва да ми послужат за нещо. Много добре. Тогава какво е това? И за какво се използва? Помогни ми, Соледат, помогни ми. Уго, Уго, любов моя, сега. Дръж се. Дръж се, любов моя, не се пускай. Не, не, не. Не. Какво има, дъще? Защо крещиш? Беше Уго. Сънува го. Нещо лошо се случва с него. Не. Трябва да отида да го видя. Уго е в опасност. Видях го в съня си. Стига глупости. Било е само кошмар. Не, не. Беше толкова реално. Той страдаше. Боже мой, нещо ужасно ще се случи с него. Трябва да отида да го видя. Той има нужда от мен. Връщай се в леглото, Соледат. Това е заповед. Мамо, моля те, не ми причинявай това. Няма да ти позволя да вършиш повече глупости. Тези ми бяха достатъчни. Но не можеш да ме държиш затворена. Ще те държа, докато Лукас не говори с този човек. Преди малко отиде при него. При него? За какво? То е очевидно, за да уреди положението между вас. Болно ми е да го приема. Но Уго де Медина ще трябва да се ожени за теб.
Видя ли каква каша запърка, Урсула? Ако не беше пуснала Дон Лукас и госпожица Беатрис, това нямаше да се случи. Но откъде да знам, че той ще се качи направо при Доного, а тази госпожица дори не съм разбрала, че е дошла. С тези извинения няма да ме убедиш. Какъв е този шум? Идва от стаята на господаря. Господарю? Господарю, добре ли сте? Доного? Доного? Кой сте вие? Борис? Доного? Добре ли се чувствате? Да, но... Ще се почувствам по-добре, ако ми кажете какво е лекарството. Интересна истината, не мога да определя основната съставка. Ще ми трябват 2-3 дни, за да го анализирам. 2-3 дни са прекалено много време. Съжалявам, Доналд Сидес, но не мога за по-малко. Стой! Господарю, господарю, свестете се! Боже мой, студене! Господарю, свестете се! Моля ви, свестете се! Видях един мъж да бяга от тук. Какво стана? Не знам. Позволих си да вляза, защото чух тропот. Доного се биеше с някакъв тип и изведнъж припадна. Доного! Доного! Много е студен. Борис! Доного мъртъв ли е? Не, разбира се, излез от тук. Да повикам ли доктор Макс? Да, да, иди при него и му поиска и лекарствата на Доного. Да, лекарствата. Марина, и нито дума за това на никого. Разбрано. Доного. Доного. Четете за последните събития, разиграли се на улиците в този град. Между благородната дама Естер де Обрегон и богаташа Уго де Медина. Господине, дай ми един. Благодаря. Няма защо. Четете последните новини. Героична постъпка на Уго де Медина спасява Естер де Обрегон от сигурна смърт. Какво е това? Още ли ми се сърдиш, котенце? Не съм ти никакво котенце. Ако бях, щеше да ме слушаш и нямаше да правиш толкова глупости. Казваш го заради сделката с Доналд Сидес, нали? Котенце, повярвай, не ти споменах нищо, за да ти поднеса изненада. Каква е изненада? Да намеря някъде трупа ти? Не ставай глупав. Не разбираш, че като стъпиш отново в дома на Уго де Медина, ти си мъртъв. Какво от това? Так може ти я свършат главоболията. Но тогава няма да има кого да обичам. Какво? Какво каза? Че няма да има на кого да готвя. Не, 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 не беше това. Каза, че ме обичаш. Чул го много добре. Да, и какво? Какво от това? Обещавам, че утре ще отида при Доналд Сидес. И ще му кажа, че няма да работя за него. Наистина ли би го направил заради мен? Разбира се, котенце. Аз те обичам. Не искам да те ядосвам с нищо. Искам да си щастлива. И аз искам да има кого да обичам. Какво ти? Имам ужасно главоболие. Ще си почина. Чакай. Къде са ти убиците? Дишайте дълбоко. Как и дъщеря ми, докторе? С удоволствие ще ви кажа, когато свърша с прегледа, госпожо. Как мина? Добре, добре. Да говорим в салона. Татко, видя ли го? Нека докторът те прегледа и ще говорим след това. Но докторът вече свършва, нали? Не. И ако продължавате да мърдате, няма да свършим никога. Ела. Да, извинете. Какво е станало? Излезе от тук с обеци, а се връщаш без тях. Какво криеш, Беатрис? Не крия нищо. Нараняваш ме. Матилде,
Пратих те да я пазиш. Какво стана? Искам да знам. Господине, аз... Останаха при Архелия. Свалих ги, за да пробвам една рокля и ги забравих. Приключи ли с разпита? Това не е вярно. Как така ми е спасил живота? Так му напротив, едва не ме уби. Знаех си, че ще се разстроиш, когато разбереш. Какво ще правим, Лукас? Представям си как всички наши познати сипят хвалебства за този демон право в очите ми. И това не е всичко. Има нещо по-лошо, което трябва да ти кажа. Какво по-лошо от това? Какво се е случило в дома на Уго де Медина? Този мерзавец не иска да отговаря за безчестието, което причини на дъщеря ни. Доного, много ме безпокои днешния ви пристъп. Този път може да минат часове, дори дни, докато се съвземете. Не се тревожете, господине. Пратих Марина за лекарствата, за да не се събудите с тези ужасни болки тялото. Геройска постъпка на Уго де Медина спасява дама от висшето общество. Какви идиоти! Доктор Макс! Доктор Макс, отворете, моля ви! Доктор Макс бе повикан при пациент. Боже мой, сега какво ще правя? Какво има, Марина? За какво ти трябва? Господине, много съжалявам, но не трябва да казвам на никого. Извинете ме. Това ли търсиш? Лекарствата на Дон Уго? Да, доктор Макс ме помоли да ги занеса на брат си. Дайте ми ги, леви. Трябва спешно да ги занеса. Да, заповядай. Какво му е на Уго, Марина? Болен ли? Моля те, кажи ми, интересуваме здравето на брат ми. Доналд Сидис, аз съзнам само, че един мъж влезе в къщата, сби се с Дон Уго и изведнъж той падна в несвяст. Беше много блед и студен. Господи! Ранен ли? Не, и това е странното. Никъде нямаше кръв. Борис ме прати за лекарствата, защото навярно ще му помогна да се оправи. Моля ви. Разбира се, занеси му ги спешно. Колко съм непохватен за Бога. Уго де Медина няма да отговаря за нашата дъщеря. Говори ли с него? Той ли ти го каза? Не точно, Естер. Но след това, което видях, не мога да си направя друг извод. Какво толкова страшно си видял? Естер, Уго де Медина се целуваше с Беатрис Делинарес. Моля? Какво каза? Предателство. По романа на Фелипе Перес, Господарят на Раусан. В главните роли Марио Симаро и Данна Гарсия. Участват още Хари Гейтнер, Сесар Мора, Вирна Флорес, Русана Фернандес Малдонадо, Лус Естея Уенгас, Херман Рохас, Виктория Гонгора и други. Оператор Едуардо Кареньо. Sentidos para no saber quién soy y lo que temo ser. Otra vez. Режисьори Маурисио Крус и Аугустин Рестрепо. Me encontré con...
Срещнах една от прислужниците, Нуго. Каза ми, че са се опитали да го убият. Предполагам, ти стоиш зад това. Правилно предполагаш, но какво искаш да кажеш с това, че са се опитали? Не са ли успели? Оплашили са го и е получил сърдечен удар или нещо подобно, което го е довело до прага на смъртта. Трябва да разберем какво е състоянието на брат ти. Можеш ли отново да говориш с тази прислужница? Да, но не мисля, че е добра идея. Дон Омар, една чаша вино, моля. Не мисля, че е добра идея, защото тя е предупредена. Но Бурке може да ни свърши работа. Имаш ли му доверие? Ще говоря с него. И те уверявам, че ще имаме вести за Уго. Ако оживее, ще се наложи да му се направи още едно посещение. Моля. Как така Уго се е целувал с Беатрис Делинарес? Обясни ми. Сега е по-важно да разберем как те намира здравословно, доктор Макс. Не мислиш ли? Почти не ме остави да я прегледам. Но няма нищо тревожно. Достатъчно е да полежи няколко часа. Довиждане. Ще ви изпратя. Довиждане. Татко, отговори ми, моля те. Чакам да ми обясниш. Вярно ли е това, което каза? Дъще, за жалост, да. Аз ги видях. Видях ги, когато се целуваха. Да, но може би тя му се е нахвърлила, защото Беатрис е обсебена от Уго. Не е възможно, убедена съм. Соледат, не бъди наивна. За изневяра се искат двама. Доколкото си спомням, баща ти не е споменавал той да се е дърпал, докато тя го е целувала, нали? Ами, всичко стана много бързо. Истината е, че Уго Демедина не пожела да говори с мен. Когато му поисках обяснение, за да разрешим положението между вас двамата, практически ме изгони от дома си. Не дай да плачеш, Соледат. Този мъж не заслужава и една твоя сълза. Не осъзнаваш ли? Уго Демедина се е възползвал от невинността ти. Естер, несправедлива си с нея. Днес е рождения ти ден. Би трябвало да проявиш малко повече такт. За какъв такт ми говориш? Тя трябва да се събуди и да осъзнае, че този мъж е мерзавец. Как така се счупиха, Марина? Лекарствата бяха много важни. Обясних ти. Вината е на Дон Алсидес. Той ги остави да паднат, преди аз да успея да ги хвана. Какво каза? Би ли ми обяснила как лекарствата са се озвали в ръцете на Дон Алсидес? Да не би да си ги счупила и да си измислиш извинение. Не ме интересува какво мислиш, Борис. Ако не ми вярваш, проблемът си е твой. Един момент. Ако предположим, че това е вярно, Дон Алсидес, разбрали какво е станало с брат му? Не. Не. Колко малко доверие ми имаш, Борис? Борис, ако искаш, аз мога да потърся тези лекарства. Невъзможно. Лекарствата идват от Германия и не се намират лесно. Бих могла да помоля доктор Макс да дойде да прегледа господина. Не, няма смисъл. До Уго скоро ще се възстанови. Но какво ме всъщност? Урсула, не задавай толкова въпроси. Все пак, благодаря за загрижеността. Госпожица Соледа трябва да научи за това. Не искам да страдаш заради този мъж, Соледат. Татко, аз познавам Уго и знам, че не би ми изневерил. Това трябва да има някакво обяснение. Аз също бих искал да намеря обяснение, за да ти спестя мъката, но не мога да те лъжа. Видях го съвсем ясно. Обичам те. Обичам те и не мога да го крия повече. Обичам те, обичам те. Трябва да го видя, татко. Той трябва да ми обясни. Не, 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 сега не е моментът. Днес е рожденият ти ден и не искам да страдаш. Рожденият ми ден. Дори бях го забравила.
Нямам желание да виждам никого. Да. Имаш пълно право. Не му е времето за празненства. Знаеш ли? Не разбирам защо. Защо трябва да ми се случва всичко това, когато съм толкова влюбена в Уго? Защо? Едно ще ти кажа, дъще. Уго де Медина ще си плати скъпо за болката, която ти причини. Бъди сигурна. Напълно сигурна. Къде мислиш, че отиваш? Не беше никак лесно. Уго де Медина се бранеше до последно. Но изведнъж пребледня, дъхът му секна и припадна. Какво мислите, дон Артур? Доколкото разбрах, получил е сърдечен удар. Значи, работата е свършена и вие трябва да ни дадете останалите пари. Работата ще е свършена, когато смъртта на Уго де Медина бъде потвърдена. В противен случай трябва да го нападнете отново. Не. Няма да си излагам повече на опасност заради този мъж. Аз изчезвам. Херман. Господин Делинарес, с Фабио поехме достатъчно рискове заради вашия каприз. Така че си намерете друг, защото аз се махам. А ти, Фабио, и ти ли ще избягаш? Зададох ти въпрос. Къде си измъкваш, тихо мълко? Не съм длъжна да ти давам обяснения. Излизам. Какво става тук? Каква е тази врява? Заверих протежето ти на вратата. Изглежда, че бърза да отнесе клюките на семейство Обрегон. Това не е вярно. Щях да изляза, но само за да поздравя госпожица Соледат. Днес има рожден ден. Лъжеш. Стига! Не желая да ви слушам повече. Вървете си в стаите. Вече е късно. Ще видиш, че тази клюкарка, която закриляш, ще ни докара неприятности. И то големи, Борис. Татко, каква прелест. Благодаря ти. Толкова те обичам. Татко, благодаря ти. Соледат, защо не си се приготвила за тържеството? Естер, няма да има тържество. Дъщеря ни преживя много, ние до празненства. А ти предпочиташ да се затвори стаята си и да плаче? Няма да позволя Соледат да си развали рождения ден заради един мъж, който не си струва. Прости ми, но няма да празнувам. Вече е късно, Соледат. Поканите са разпратени от няколко дни. Навярно, гостите вече пристигат в клуба. Тогава ще съобщиш на гостите, че няма да присъствам. Не, не мога да го направя. Ти си поводът на празненството и ако не дойдеш, ще ни зле поставиш ужасно. Това ли е най-важното за теб? Не те ли интересува как мога да се чувствам в момента, мамо? Естер, Соледат е права. Нека се съобразим с нея поне днес на рождения ден. Не, Лукас, ще има празненство. Няма да позволя Уго де Медина да си направи удоволствието да види дъщеря ми сломена. Така че веднага се приготви, защото закъсняваме за клуба. Както наредиш. Ще се приготвя, за да можеш да блеснеш пред всичките си гости, мамо. Това е светската хроника, господине. Ще ви я прочета. Намерих нещо интересно. Рожденици. Соледат до Обрегон. Тази вечер в клуба на банкерите в града ще се състои елегантно тържество по случай рождения ден на госпожица Соледат де Обрегон. Предполагам какво изпитвате, господине. Но не се безпокойте. Ще измисля нещо, за да ви измъкна от това състояние. За жалост имам лоши новини. Лекарствата, които очаквахте, незнайно как, са попаднали в ръцете на брат ви, Алсидес. Въпросът е, че той ги унищожил.
Има нещо, което не разбирам. Щом сте живели заедно до смъртта на майка ви, как е възможно брат ви да не е научил за вашата болест? Е, докторе? Съжалявам, че ще потвърдя подозренията ви. Синът ви Уго страда от вашата болест, дон Армандо. Алсидес никога не е проявявал такива симптоми. Защо? Не мога да ви обясня. Навярно е извадил по-голям късмет и не е наследил болестта ви. Какво му е на брат ми, мамо? Умрял ли е? Умрял ли е? Защо не ми кажете какво му е? Аз не съм го убил, не съм му направил нищо. Селина, изведи Алсидеса тук. Как не можете да изпълните сделката? Не дейте, господине, моля ви. Мъкнете! Размислих. Не искам да си навличам проблеми с вашия брат. Брат ми няма да разбере. Той е пострадал и състоянието му е тежко. Бурке, искам да влезете в дома му. Да намерите нещо свързано с магьосничество и да проверите дали ще се възстанови или ще умре. Да умре ли? Е, това променя нещата. Гиермо Бурке, какво се разбрахме ти и аз? Котенце, казвам само, че това променя нещата, но все пак не мога да ви свърша тази работа, Донал Силес. Да не мислите, че ще си измъкнете толкова лесно. Платих ви аванс, Бурке. Господин Алсидес, не се безпокойте за парите. Вижте какво имаме. Убедена съм, че с това ще бъдете компенсиран и всички ще останем доволни. Какво по дяволите ви става? Този часовник беше на баща ми. Откраднали сте го от дома на Уго. Господин Алсидес, как можахте? Този часовник беше много скъп. Сключихме сделка и ще я изпълните. В противен случай ще си имате сериозни неприятности. Имам връзки с властите, Бурке. Или ще изпълните сделката, или ще гниете в затвора до края на дните си. Кога смяташе да ми кажеш какво се случи този обед? Мислех, че сме се споразумели. Да не се виждаш повече с Уго де Медина. Не съм го виждала. Заклевам се. Заклеваш се? Ако майка ни не обичаше толкова Матилде, щях да я изхвърля от тук като твоя съучастница. Беатрис. Настоявам да ми кажеш истината. Вярно е. Този следобед ходих в дома на Уго. До кога ще се унижаваш пред този негодник? Никога повече. Уго ме презира. Каза, че не представлявам нищо в неговия живот. И че изпитва само съжаление към мен. Мерзавец. Този път кълна ти се. Ще довърша скъпия ти Уго де Медина. Направи го. Уби Уго де Медина. Бурке, не можеш да отидеш в дома на Уго де Медина. Разбрахме се, че е много опасно. Нямам избор, котенце. Нали чу, Донал Сирес? Ако не го направиш, ще ме тикне в затвора. Ти това ли искаш? Не. Разбира се, че не искам. Но бихме могли да избягаме от града. Ти и аз още тази нощ. И къде ще отидем? Тук е идеалното място за нашия занаят. Да свършам с това и точка. Да ми се маха от главата. Ще свършиш право на гробището, глупако. Щом до ного е болен, няма страшно. Котен се тръгвам. Все пак, ако ми се случи нещо, подели моето наследство между теб и децата ми. Ти нямаш деца, Бурки. Ето, човек никога не знае.
Минаха няколко часа, вие не се събуждате, господине. Предполагам, че вече започвате да чувствате онези ужасни болки в мускулите. Ще ви сваля в подземието. Да, ще ви сваля в подземието, за да започнем терапия с термичната камера. Щом нямаме лекарства, това е единственият начин да поддържаме нормална температура на тялото ви. Мисля, че моментът е идеален. Прислужничките си легнаха. Не се безпокойте. Всичко ще бъде наред. Знам, че не обичате да стоите в камерата, но нямаме друг избор. Дъще, прекрасна си. Благодаря, татко. Макар вътрешно да не се чувствам така. Но мама не я интересува. Не бъди несправедлива, сестер Дъще. Тя настояваше за тържеството, за да ти помогне до известна степен да преодолееш всичко това. Соледат, погледни ме. Ти трябва да станеш предишната девойка. Жизнерадостна, изпълнена с мечти. Татко, какви мечти мога да имам, ако е вярно това, което си видял? Кажи. Слушай, някой добър мъж ще се появи в живота ти. Ще видиш. Освен това, ако се замислиш, не е толкова лоша идеята да се сгодиш за Алсидес. Татко, момента не желая да чувам за никого. За първи път в живота си съм влюбена. И аз му вярвам сляпо. Не мога да разбера и не мога да приема, че ме мами с друга. Трябва да има някакво обяснение. Трябва да има. Знам. Беатрис и Уго са се целували. Какъв позор. Безсрамието на Уго няма край. Така е, Алсидес. Аз бях готова да омъжа дъщеря си за него след безчестието, което й причини. Но очевидно Уго Демедина иска само да се подиграе с нея. Доня Естер, срамувам се от поведението на брат си. Повярвайте ми, много съжалявам. Животът на дъщеря ми няма да свърши заради това, което истори брат ти. Няма да го позволя. Вие знаете какво изпитвам към Соледат. Не губя надежда някой ден да спечеля сърцето й. Може би тържеството по случая рожденият ти ден е твоят шанс, Алсидес. Точно така. Може би сега е моментът. Алсидес, как си? Дон Лукас. Соледат. Аз съм... С цялото ми уважение, ти си по-красив от всякога. Алсидес ме помоли за разрешение да ти бъде кавалер на тържеството. Какво ще кажеш? Има ли значение какво мисля? Да тръгваме. Беатрис, облечи се. Искам да дадеш с мен в клуба на банкерите. Вечерта има тържество. На което не сме канени.
Нима не знаеш, че рожденият ден на идиотката Соледат. Не ме интересува дали сме канени или не. Беатрис, ние сме членове на клуба и никой не може да ни забрани достъп. Но, Артуро... Беатрис, ще присъстват мнозина от моите приятели. Някои от които могат да бъдат отлична партия за теб. Кой ли може да те разбере? Не се ли досещаш? Уго ще е там. Аз нямам желание да го срещам. Сестрички, не се безпокой. Мога да те уверя, че Уго Демедина няма да присъства. Лечение на каталепсия. Често срещано е силните съединения, като спирт, формол или амоняк, да предизвикат реакция у пациента. Това вече съм го изпробвал много пъти и до ного. Не дава резултат. Не знам какво ме тласка, но трябва да намеря нещо друго. Да, да, нещо друго. Трябва да има нещо друго. Соледат, моля те, усмихни се. Всички гости те гледат. Достатъчно ми е да те придружавам на това тържество, мамо. Знам, че не би искала да си тук, но не е нужно всички да го забелязват. Така че усмихвай се, поне се преструвай. Така? Харесва ли ти? Да. Така е много по-добре, дъще, много по-добре. Добър вечер. Господа, позволете да ви направя портрет за социалната хроника на нашия вестник. Разбира се. Благодаря. Дъщо, усмихни се. Един момент. Ела, ела, Осидес. Ела да се фотографираме. Усмивки, моля. Готово. Благодаря. Това съм го чел няколко пъти. Дневникът на Дон Армандо. Странно. Не го бях виждал до сега. Втори ден бях на легло. Повален от един от най-силните пристъпи на каталепсия. Тогава се случи невъзможното. Истинско чудо. И то благодарение на кучето ми Султан и на съобразителността на съпругата ми. Тук, Султан. Продължавай да лаеш, Султан. Продължавай да лаеш. Лаянето на Султан ми подейства като стимул да се събудя. Разбира се. Стимул. Стимул. Точно стимул му трябва на Донуго, за да се събуди. Изплаши ме, котенце! И ти мен, глупако! Какво правиш тук?
Не ми казвай, че си дошла. Да ме разубеждаваш да вляза в къщата на Дон Уго. Защото няма да те послушам. Не, не, това. Дойдох да те пази, глупчо. Слава Богу. Само се надявам да подейства. Несъмнено ще бъдеш най-красивата дама на тържеството. Много по-красива от Соледад де Обрегон. Какво има? Защо се мръщиш? Все още съм на мнение, че не е добра идея да идвам. Идеята е чудесна. Искам целият град да види, че Беатрис Делинарес е загърбила злото, което и причини нещастникът Уго де Медина. Да вървим. Уверявам те, че ще бъде незабравима нощ. Пред вас е кърпичката на госпожица Соледат. Мислете за нея. Почувствайте уханието й. Думите й. Спомнете си колко много я обичате. Моля ви, Дон Уго, положете малко усилия. Съдия Ролдан, добре дошли. Доня Хуана. Благодаря. Соледат, честит рожден ден. Много си хубава. Благодаря, господин съдия. Добре дошли. Благодаря. Госпожо, добре дошли. Доналд Сидец, господин съдия. Но моля ви, заповядайте. Благодаря. Виждате ми се притеснена. Тревожи ме Уго де Медина. Този мъж е толкова безочлив, че като нищо би могъл да появи тук. Не се безпокойте, доня Естер. Аз научих, че е много болен. Дано. Хайде, върви при Соледат. Ще ви оставя сами. Приятно прекарване. Мамо, колко време трябва да стърча тук? Колкото е необходимо, за да посрещнеш всичките си гости. Така че смени това изражение. Тук сме на рождения ти ден, а не на погребение. Ще танцуваме ли, Лукас? Но... Е, добре. С удоволствие бих посрещнал гостите с теб. Не. Всъщност, това се полага само на мен. Ако искаш, изчакай в салона. Извини ме. Здравейте. Радвам се, че дойдохте. Благодаря. Добър вечер, Соледат. Съжалявам, че закъснях. Честит рожден ден. Quisiera devolver el tiempo a mi favor y no dejar que nada se interponga.